Леко много бързаш, бе. Значи дойдохме днеска на пикник. Разхождаме се. Така си бе. Шо, не мога оставите самичък, бе, нещастници. Майко, колко паням тук, брат, умирам. Бе! Деко, къде дойдохме? А, тук има вода. Тук ли ще пим, бе? Ти пък от тук ще пием вода. Айде да събаряме някакъв дървета за вкъщи, бе. Е, тук много яки снимки може да стане, Деко. Айде, късим си вечерта да видим от тук. И вярна ще. Ако ни излезе, брат, едно дил праси, ще ни скара къла, честно ти казвам. Си добия, брат, не. Един мрук. Ей, виж го, бе. От тук ли пием вода, бе? О, той е луд, брат. Той е луд, бе. Що да е лудо, бе? Сте ли пише? Тук пихме, Арко, начало, брат. когато дойдахме тук, аз, Деко, Арко. Помниш ли, бе? Але, луд ми. Тя планината е. Студена, а? Студена. Ще пиш ли? Пак няма. Много вода. Минерална. Има ли вкус, бе? Какъв? Брат, Минерална. жамбо да канваме. Яма! Стига! Ман, натка ни глава. Той не е добре. Си нормален. Мале, не, жди го пикат минерална, бе. Това е минерална. Стига! Да. Да пробвам ли аз, бе? Чай ви? Пробвай планината. Не. Ще се бавиш телефона и... Деко пича! Само студена, бе. Пробвай много хубава. Не, Брат, има мръсти вътре, бе. Има, бе. Има, брат. Ръцете са мръсни, бе. Виж откъде минава водата и как няма да има мръсоти. Не, спокойно. Това е много хубава вода. Няма, бе. Ба пи. Ба хубава. На жаби мириш, брат, нали? Жаба си ти. Знаеш какъв той вкус има? На Шмата, дето е планина. на парка. На планина, да, на планина. Яко? И брата мина, тук има пещера, бе. Види го. Виж лицето малко, бе. Искам да се направя там, където